Цената на водата на 28-те ВК дружества в страната ще се промени от началото на 2025 година. Това сочат разчетите на Комисията за енергийно и водно регулиране, заложени в проект на решение, което ще бъде обсъдено на 28 ноември в сградата на регулатора. На места скокът ще бъде с близо 20%. Най-скъпа се очертава да бъде водата в Сливен, където увеличението се предвижда да е с 19,20%. В момента в района плащат по 3 лева и 90 стотинки за кубик вода. Предложението е да скочи до 4 лева и 60 стотинки, ако КЕВР одобри проекта. За Смолян поскъпването ще бъде с 5,7%, в Пловдив с 4%, в Пазарджик ще се вдигне с 0,3%. Общо 8 града в страната ще плащат над 5 лева за кубик вода, като сред тях е и Смолян с 5 лева 68 стотинки. В Пловдив водата ще струва 3 лева и 56, а в Пазарджик 3 лева и 2 стотинки. По-ниски цени на ВК услугите са предложени за 4 области – Добрич, Хасково, Кърджали и Ловеч, а в Северозапада цените за сега остават без промяна.